Heidi. Как се казваш? Валентин. Валентин, да. И си готвили по ме твоя Валентин с всички някои целите с цялото на семейството. Тая година за първи път го фащам. Браво. Уча в морското. За първи път? Да. Не, за 5 или 6. Ами искам да посветя, нали, вземането на кръста на баща ми, който беше преди кмет на Крапец, Александър Сурталов. Поздравявам всички от Крапец и се радвам, че най-после го взех. Здравейте, мерси много. Здраво. Мерси. От името на областния управител ти подарявам това скромно нещо, да бъдете живи и здрави и да се бори за жара. Здрави, да. Успех, живи и здрави и да носите късмет.